Отново клип за велотранспорта. Тук сме до един от каналите. Ето там с поредната група. Ето и там вижте. Не, това не е велопоход. Това е Амстердам. Да, ето, чакат хората на светофарите, както чака всякакъв транспортен. Да, ето тук, това е покрай канала за разнообразие. Оттам една друга група пресича. Ето вижте сега как всичко тръгва. Не знам дали е град на лалетата, ама при всички положения е град на колелетата. Ето и там. Добихте представа. Ето там да ги погледнем и тези така. Ето. На фона на преминаващите в обратната посока. Добре. Вижда се.